Здравейте, приятели, my friends! Днес искам да ви разкажа за как се правят джаз инструментите или арктоп, както се казва. Ето тук има една книга, пише арктоп гитар. Това показва, че и капака, и дъното не са плоски, не са изкопани, както виолончело, цигулка, виола и така нататък. Това е, както казват, една истинска американска китара, защото този модел е измислен в Америка от Гибсън преди много години. Специално този модел е на един негър, който има хъмбъкър с волум и тон. И ще ви обясня как се прави такъв инструмент. Ето, например, най-напред да направим едно демо. Всички джаз модели трябва да имат строго специфичен такъв един къс и нисък тон. Забелязвате чембъра ръка. Така, започнем най-напред от начало. Как се прави грифа? Ето го грифа. От колко части? 1, 2, 3, 4, 5. Отгоре е армиран с твърди материали. Това е ипе, много твърдо дърво и така нататък, с определен ъгъл и прочее, и прочее, и прочее. Тук е пак същото. Вътре има тръс роуд. Всичко това трябва да е много добре отлежало, наклона е 13 градуса като на Гибсън, много добре отлежало, защото знаете, че джаз музикантите използват дебели въжета, като на бас китара, 13 струни и така нататък, и ако грифа не е добре направен, пак трябва да бъде тънък тук и удобен. Ако не е добре направен, се изкриви моментално. Това е голямата играчка с грифа, грифа вече е приключил, всичко е нагласено точно. И е отлежал поне 1-2 години на климатика в помещението, където няма никакъв проблем. Ако има някакви корекции, то тези корекции след 2 години вече така ще бъдат финно обработени, че дори дето се вика, като се настрои тръс роуда, няма да има мързане никакво. Другият проблем е в царгите. Царгите трябва да са от явор, която е класиката, както цигулките и виолончелото. И то трябва да са симетрични. Тоест това парченце трябва да е огледално обърнато на това. Тоест ето като се погледне в дупето, тези шарки трябва да пристигат така, другите така, като отпред е същото. И още не е довършено това нещо. Довършено трябва да се обработи, тук да се сложат мостове, перела и така нататък и така нататък. И това и той отлежава от миналата година. Тоест вече хваща кълъп. Ако има някакви изкривявания, може да се допълнително се обработи. Тъй като това се употребява с намокрене и се огъва, ако има някъде хлътване, може допълнително да се регулират, т.е. намаеш с вода, с друго случай, обратно и така нататък. Но най-големият проблем това не е. Проблема са и тия двете неща. Това е капак. Капака, както виждате, е от такъв смърч, както в предния филм за бележки гитар говорих, с финни жили, сребърен смърч, силвер спрус, през милиметър или нещо. И като гледам и размера какъв е, такова парче адски трудно се прави. Обикновено такива парчета се използват за джаз модела за виолончело. Голямо парче се взима, от което остава едно голямо парче за цигулка и другото е за такава китара. Тя е дълбока, близо 17 мм. Погледнеш в тази върчина. Това беше специално от покойния наш приятел Батя Жоро Гюков, който беше шеф на фабриката в Профей и на времето правеше лодки, гребла, спортни канута, не знам си какви такива работи, горкия почина, не можа да види нищо. Удари го инсулта
И тези парчета са някъде над 35, може би 40 години, които последно артисаха от него. И се оказа, че може да направим 7 капака такива. 7 капака, които са заготвени от Бате Жоро в продължение на много години от къде? От Чепеларе. И Пампоровския край. Тъй като там се намира най-добрият, най-качественият сребърен смърч в целия свят. Директно държа да го кажа това нещо, защото климатичните условия за такова едно дърво, което подходящо идеално приличат на климатичните условия на южните страни на Алпите, където се намира Кремона. И затова тези материали са един от най-квалитетните. Другото квалитетно нещо, което трябва да се обработи, е така наречения явор. И то се нарича фламет мейпъл и къдрав явор, който е пак от също това вилончело. Парчето, което е за вилончело, се използва. Гибсън го е направил, хем направил китара от него, копани капаци, арктоп, хем другото парченце, което идва от заготовката, става за цигулка. Даже за 2 цигулка. Ето тук може да се види фламет мейпъл кафе. Как е къдрав. Това вече явор, аз съм го заготвил от Троянския Балкан. Тогава беше жив баща ми. И като гледам какво качество е, то е почти 3 пъти А. А може да има от татък едни парчета, които са 4 пъти А. Но това фламет мейпъл е много добър. И той е над 25 години. Едам скалъпихме около 7 такива дана от него, които се обработват много бавно и трудно, както вилончелото. А пред това се изкопава определен шаблон, затова ще е арктоп, т.е. арка, капак. Като се обработи тук отгоре и се получи арката, идеално се изкурва и се премерва всичко. След това пък е по тази линия, която тя ще направи отвън, а отвътре почва да се копае. Бавно, упорито и тъпо и се шкури, цикли и така нататък, докато се формира капачът. Като дъното е малко по-сложно. Дъното се прави както вилончелото от цигулката, в средата е малко по-дебело, в краищата е по-тънко. Като капака е еднаква дебелина има навсякъде. И пак може да се бъркаш да направиш някаква глупост и затова всичко се премерва, чука се, пробва се, мери се даже някои на специални лампи ги пускат и така нататък, играчката е голяма. И затова само заготовката за такъв един джаз модел, капак, топ, т.е. дъно и царги, струва около $500-600 от квалитетен материал. Да видим, някой може да се позволи букса, да сбърка нещо, да го направи, това не може да свърши. Това е положението. Играчката е голяма. Ето, например, този инструмент отзад какво дълго има. Роздаря още го да снемеш. Какъв явор е само. Да. Явор е убийствен. И той е много стар. Отпред жилата на дървото, виж кое. Също убийствен. Позициите са стоманени. На времето ги правих. Тук може да се занимаваш с все тия детайли, допълнително. Адаптер е от страната на Samsung, доколко се спомня. Те са малки учат тези тарикати. Обаче струните са най-интересни. Тези струни, случайно ги намерих в едно мое старо чекмеже, всъщност чекмежът на вдовото изобщо на баща ми. И се оказаха Гибсън Томастик 13 от 65-та година. Да се фане за главата, къде ги е пазал тези струни баща ми, лек въпрос. Това въже, дебелото е като на вас китара. Виж какви риски само има. Казват, че тези струни
Сега вече не съм видял точно такъв модел Гибсън, но Мито е 3 жила вътре има. Не може да го покажем това нещо. А Лато има 2 жила. Тази че е гласко, дебело вътре. Мито, ако беше възможно да го откача и да го покаже, просто не е така стоманена стена, като я хванеше така, висеше като конец. Не се криви като стомана. И затова има такива ниски. Предполагам, че вече Гибсън, това томастик не прави такива струни и поне аз не съм виждал в България. Страшен тон има тази струна. Така са тези инструменти и затова са толкова скъпи. Ключове, всичко трябва да е точно. Иначе не става и няма звук. Най-интересното, че този Humbucker го оцелих от страната на Samsung, да не казвам Южна Корея, абсолютно случайно и после разбрах кой ги продава и къде ги купуват и произвеждат и поръчахме няколко такива, които са специално само за джаз модела, уйдисват идеално. Супер! И всичко трябва да е точно. Магарецът трябва да е с хубаво дърво. Това нещо трябва да е направено с нераздявейка, от хубаво дърво. Това е специално ипе. Имаш бронзово парче и така, потенциометрите са CTS. Не можеш да избегаш това. Ключовите са Гибсън. Не го ли направиш както се полага, нищо не става. Ти си изкарчил толкова пари за тия материали, че ако не ги направиш както се полага, по-хубаво да се занимава. Ето това тук отдолу, където е вкаран жака. Тук обикновено има една дупка, която има на жака, се показва само този край. Обаче, много музиканти са забелязали, че като търсят къде да включат жака, чукат по дървото. И затова аз направих едно кръгче, това вече ги правят и китайците много отдавна, с 3 точки, които се хваща и вместо да чукаш в дървото жака да правиш дупка, ще усетиш метала, директно се включва и готово. Голяма играчка. Но съм доволен. А балон, всичко. Ето тук горе, някой вика, защо няма капача? Както викаше шефа на Благоевградската, как се каже, строи от Благоевград магазина. Тоби. Не бе, този шефа на Благоевградския магазин. Томче бе. Да. И защо вика няма капача тук? Викам няма капача, защото непрекъснато трябва да въртиш да ровиш тук и да гласиш специално да бъде ниска китарата. Къде показвам, че тя вече толкова е ниска, че като сложиш едно перо тук 1 мм и той не трябва да падне. Какво показва? Че независимо с тия въжета, всичко е точно. Така, приятели, мисля, че ви обясних надълго и на широко, съвсем сбито, как се прави арктоп китар. Ето тук има един специален. Една специална книга, тя е на Бенедет. Доста добре направено с всички инструкции. Чао!